Така, здравейте! Отново съм на тази масичка. Извинявам се, че детския кът ще е затворен, но ще ви покажа сега него колкото са види. Хайде, лапи. Ето го детския кът, в който аз много обичам да ходя. Хоп. Ето тук са аниматорите. Там е масичката, която някой път се рисува как. Не мога да ви покажа как аз съм нарисувана, но... забравих да кажа. Поставете един лайк, абонирайте се за канала, за да продължавам да качвам такива видеа в Хепи. И някой ден дори ще ви покажа какво има там вътре в тази къщичка. Има играчки. Това е. Нищо друго няма. Довиждане. Сега отиваме на масата, където бяхме. И ще ви кажа довиждане.